Инстант ефект. Ти даже не можеш да знаеш какво се случва. Имаше пауза, когато замръзваш, е ти. Защо CS GO не го направят някой като лефни да има замръзваща пауза? Ти там! Пусти я, майни. Добре. А, не, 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 бягай. Бягай на. А, но окей. Rotation suck. Оле, Vortex се стиси, телеметрите са побърка, брат, често така. Ти имам чувство, че само влизаш на хората стримовете и им пишеш, я пусни телеметрите да види. Ти си болен, бе. Само да ви напомня, че стримам в Twitch, графика за стримовете е долу в описанието. Почти всеки ден, наживо ви очакват тежки BPL битки. Това ми е новото призвание да цъкам BPL и от време на време малко фейсит на ТКЛ. Отделно в описанието са и другите линкове за TikTok, където можете да научите някой нов смок или да се посмеете с някои неща от стрима. А Instagram е за въпроси, ако искате да ме питате. Чао! Умра, си ти, майде. Сайд. Ой, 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 thank you. Top mid. We should tico or we should hold mid on gun rounds. What is better? Май, нещо им казах, а? Аз съм горе, пускам. Не ми хитна с глава. Айде. Айде лека. Двама, да. Да, ама защо ви бригате и хвъцах на тебе? Да, ще ти играхме с тази. Аре. Абе, научи се как се пиква, бе. Май те препарира, а? Май не ти даде шанс. Ааа, мам си го те. Няма пушка, виж на 11 кръв. Джунгъл, you're so bad. Leave the bot for me next time. Човека в Windows му дадох 2 каска с блока от тъпо. Вали, ти ори соло, бед. Плиз, донт плей. Бро. Плюс Крисп. Крисп, не знам как е топ фрай, като той е най-голямото ключо на света. Connect. Дед. Сити. Нашия нищо не гледат, бе, човек. Нашия какво прави там? Майка си търси. Аз съм влязвал през джунглата, през прозорец. Инстант ефект. Ти даже не можеш да знаеш какво се случва. Не. Down, down! And this peak was at... City, Jason. Kitchen, kitchen. He cannot be at this. Nice, nice. Не, бълго пака. Ей, мангал, как имаш 20 кила? Good job. О, при мене, горе! Go! Да, бъде, излизай сега, дефолт. Трябва да живееш нещо на малко. Как се катеря? Не мога да се кача! Имаме рамонета. Аз че е смутна. Горе! Пред по вас. Сити вас, сити гон. Валют я? Не ми тъй го видях. Керри джинка. Туджа, проплей, докс. Аз ще излези и почне да побеждаваме.